образованието едно време, за да си момичен, е трябвало да си гледаш къщната работа, а не можеш да продължиш. Така и за тия, които са могли да пеят. Аз съм чула от моята майка за казанфирка, тук къде преди това е направен записа. Тя е пяла много хубаво и по-рано преди време имали хората от София, са идвали ансамбли и са пеели по селата, изнасяли концерти. И при едно такова гостуване в нашето село Кошава, след като се изнесло концерта, е свършила, тя изпява и тя една песен и тогава са й предложили да помаиде с тях и да пее в София в ансамбъла. Но по тази причина, че пак се е родила момиче, не е имала късмет да е момче, родителите й не са й разрешили и тя си е останала на село, не отишла, задомила си я, създала семейство и така.